Интересна документална фотоизложба от архивите на Българската академия на науките е представена в Младежкия дом във Враца по повод Деня на Европа. Експозицията показва българския принос в културно-историческото многообразие на Обединена Европа. Фотоизложбата се реализира по инициатива на Регионален академичен център. Повече за представените документи акцентира при откриването Мария Панайотова от Търговско-промишлената палата във Враца. Експозицията е дел на научния архив на БАН и характеризира съдържанието и представящи различни документални свидетелства за дейността на българските художници и просветители, автобиографични и биографични документи, ръкописи на трудове, дневници, мемуари и спомени на наши учени, държавни, обществени, културни и военни дейци. Тодор Влайков, Петко Стайнов, Иван Буреш, Христина Морфова, Добри Христов, Николай Лилиев, Йосип Штросмайер и други. Акцент в изложбата е идеята за Обединена Европа, нагледно показана с документи и фотографии от архива на основателя и пръв председател на Българската секция на Паневропейския съюз, академик Иван Шишманов. Специално място в експозицията е отделено на художественото и документално наследство на австро-унгарския пътешественик и художник Феликс Каниц. Представени са също документи със стопански характер, търговските втери от архива на братята Евлогий и Христо Георгиеви, копирните книги на Найден Геров, Михаил Сарафов, митрополит Симеон Варненски и Преславски, кореспонденция по научни, културни и държавни въпроси. Експозицията е допълнена също от портретни фотографии на личности и от важни събития в културния, научния и политически обществен живот у нас и в чужбина. Снимки на селища, етнографски, архитектурни, археологически и други обекти, някои от които вече не съществуват. Документите, подредени в Младежкия дом, говорят, че България поема по пътя към сближаване на европейските народи още през 30-те години на 20 век. Експозицията ще остане във Враца до 24 май.